Здравейте! Днес продължавам моят разказ за нашето пътуване в Бали и ще си поговорим малко повече за Убуд, културната столица на Бали. Като мисля да разкажа за това, което ни е направило позитивно впечатление, за нещата, които препоръчвам да се видят. И ще се опитам ден по ден да споделя какво сме правили като идеи за вашия престой там. Аз бях много развълнувана относно Убуд и затова решихме да останем там по-дълго. Нашият престой там беше 5 нощувки или 6 дни и програмата ни беше пълна почти през цялото време. За нашата програма се бях погрижила аз. Не съм се обръщала към фирма или към някой да ми помогне. Абсолютно аз си ресърчвах и си правих проучвания, но пък много говорихме с местните, които ни помагаха страшно много, така че като съвет мога да дам единствено това: говорете с местните. Те могат да ви дадат страшно добри съвети и страшно добри идеи къде да отидете и какво да посетите. Нека да започна от там, където приключих предишното видео, а именно нашето преместване от Чангу в Убуд. Когато дойде момента да се местим, аз много лесно си извиках кола, за да може да ни вземе. Това се случи има два апа, с които много лесно се работи. Казват се Grab и Gojek. Може да си поръчвате с тях кола или моторче, такси, или да си поръчвате храна. Супер лесно става и много бързо. Така че аз поръчах кола да ни вземе и колата дойде страшно бързо. До Убуд някъде бяха около 30 км, но пък там почти през целия път движението е в задръстване, така че ни отне около час и половина, за да стигнем до Убуд. И таксито ни взе около, може би 10 паунда, нещо такова. Хотела, който бяхме избрали, е всъщност с идея, защото едно от нещата, които много исках да ми се случат в Бали, беше да се будя поне няколко дни с гледка към джунглата, и затова избрахме именно този хотел. Останахме много доволни от гледна точка на това, че нямаше почти никакви гости на хотела и почти през цялото време бяхме сами. Басейна беше на наше разположение. Имахме включена закуска също така. И всъщност основното, заради което отседнахме там, е гледката. Ще оставя малко кадри, за да видите за какво говоря. Ще оставя и името на хотела под това видео. Ако ви интересува, може да го погледнете. Ние бяхме решили още от преди да заминеме да посетим оризищата, но намерихме в последствие едно местенце, което всъщност се намира там. То е като затворен комплекс. Казва се, името му е Алас Харум Бали и е много приятно. Бяхме направили резервация за там предварително и входа въобще не беше скъп, като може да ползвате
Infinity басейни. Може да ползвате ресторантите. Има а, Ако искате, може да си направите от тези известните снимки с люлката и отзад фон на оризовите тераси, но пък това, което се разкрива като гледка оттам е просто невероятно, така че препоръчвам го това място. Да, малко повече инстаграмабъл е, но пък е страшно красиво, може да хапнете там, може да се разходите, защото има и нещо като парк направено, но е супер, супер, супер красиво, така че препоръчвам го с две ръце. Другия вариант е просто да отидете в Оризищата. Страшно красиво. Препоръчвам да се посетят по-рано сутрин, защото после има страшно много хора, а и много, много напича и става много топло и невъзможно за разходка. В Бали също така има страшно много водопади, но ние решихме да посетим само два от тях. Не обърнахме кой знае колко голямо внимание. Единия, който посетихме, се казваше Тибомана Waterfall. Мисля, че той беше според нас по-добрия от двата, които посетихме. Нямаше много хора, беше страшно красив и могат да станат също много интересни снимки там. Втория, който посетихме, се казва Канто Лампо. Той е по-известният от двата. Имаше много голяма навалица и просто отидахме, погледнахме го и въобще не сме си редили за да си правим някакви снимки. Отделно беше вече и обедно време и беше страшно топло там. Така че, да, Тибомана според нас е по-добрия водопад и го препоръчвам с две ръце. Също посетихме и Monkey Forest или гората на маймунките. Честно казано, бях много нетърпелива за това посещение, но се оказа, че страшно много ме е страх от маймуни. Изпитах много голяма паника там, изобщо не се чувствах сигурна и спокойна, така че не мога да кажа, че за мен беше кой знае колко позитивно това посещение, но пък е страшно красиво там. Има доста голяма посещаемост, но пък е широко и не се усеща толкова, че има толкова много хора. Ако не се притеснявате от маймуни, от животинки, отидете да го видите. Красиво местенце, но аз не останах кой знае колко очарована. Също бих препоръчала Водния дворец, който се намира в самия център на Убуд. Много е красив. Може да го посетите през деня, за да го разгледате, но ние нямахме тази възможност. Но пък всяка вечер в 7:30 има танци, които са на различна тематика. Ние успяхме да отидем там в сряда и мога да кажа, че беше невероятно представление. Всичко това, което видяхме, музиката, самата история, която се разказва в танца, беше нещо уникално и след това, когато излязахме, бяхме като зашеметени. Много беше хубаво и го препоръчвам с две ръце. Също билета за тези танци не беше изобщо скъп, така че отделете си малко време, за да видите нещо такова. Много е специално, много е красиво. Също така имахме и един ден за духовно пречистване. Бяхме си решили още преди да заминем да направим това нещо за себе си. По принцип най-посещавания
храм за духовно пречистване е Пурати Темпъл. А, ние, ние го посетихме, много е красив, но не сме правили там нашият ритуал. Направихме го километър разстояние в един друг храм, който не е толкова посещаван и по принцип повече местни има, което нас повече ни устройваше, защото можехме да се насладим абсолютно на целият ритуал, без да бързаме, без да има опашки зад нас, пред нас. Беше много, много красиво, много красиво преживяване навътре в теб, много красива връзка с природата. Въобще всеки, който има желание за това нещо, нека го направи. Беше невероятно изживяване и ако отида пак в Бали, пак би го направила. Имахме си духовен водач, който беше с нас през целия ритуал, който ни казваше какво да направим. И те също са и много сладки, защото ви снимат през това време, за да си имате едно видео и снимки за спомен от това нещо. След това той ни разведе в целият храм, обясни ни. Въобще беше много интересно и накрая ни попита дали ни се пие кафе и ни заведе в един заведени на едно място, където по принцип никога не бих предположила, че има нещо там, а то се оказа скрито съкровище в джунглата. Можехме да опитаме най-различни видове кафе и чай, абсолютно безплатно. И ако искаш за много скромна сума, можеш да си купиш и да опиташ най-скъпото кафе в света. Оттам можеш да си купиш и различни видове кафе, различни видове чай. Те дори имат нещо като мини градина на нива, в която ви развеждат. Може да видите и да погалите самото животинче, което произвежда най-скъпото кафе в света. Също така там имаше и сова, ако не се лъжа. Имаше един много голям прилеп. Имаше някакви животинки, с които можеш да погалиш, да се снимаш с тях. Много интересно местенце и хората, които работеха там, бяха страшно, страшно мили. Друго нещо, което решихме в последствие да направим, и то беше последния ден, защото се чудахме дали да излезнем за ден от Убуд и да си направим цял ден на пътуване на различни местенца около града, или да останем в града. Решихме да останем в Убуд и просто да се разходиме, да усетиме за по-дълго атмосферата на града. Беше супер интересно. Купихме се по тяхни улички и се намирахме на някакви други места. Хапвахме в местни заведения. Беше супер приятно изживяване и още повече обикнах и харесах този град. Мога да препоръчам няколко местенца за хранене, които са ми направили по-силно впечатление и бих препоръчала. Първото е всъщност местен ресторант, където храната е много достъпни цени и поне според мен, е супер вкусно. Аз много харесах тяхната кухня, между другото, и опитах почти всичко. Много ми допада храната им, много добре се чувствах след това, защото истината е, че мен доста ме притесняваше това натравяне, което се случва с много от туристите, а именно Бали Бели, което
можеше по някакъв начин да развали цялата ни почивка, но слава богу, нямахме такива изживявания. Всичко беше перфектно, храната много ни хареса. Да, а, местните им ресторанчета с местна кухня се казват ларунг и ние всъщност в Убуд пробвахме нашия първи ларунг, който се казва Сън Ларунг. Той е доста известен ресторант, супер красив, много готино е направен и пак казвам, храната беше невероятна, 10 от 10. Също много, много готино заведение, в което вечеряхме едната вечер. Мелали Убуд. Стейка беше супер вкусен и моята салата също. Доколкото видях в менюто им имаше може би около 10 вида салати, но са направени в огромни купи и можеш да си избереш най-различни неща, които да съдържа и всъщност една салата да ти бъде основното хапване и стига абсолютно достатъчно. Мястото е една идея по-високи цени има и е малко по-претенциозно, но пък беше супер вкусно и се заслужава. Milk and Madu е друг ресторант, който мисля, че го има навсякъде. Те са верига ресторанти. Всъщност и на почти всичките места, където бяхме, хапвахме в тези ресторанти, защото ни допадна храната и самата атмосфера беше много приятна. Също искам да разкажа за един много интересен ресторант. Казва се Таман Дедари. Бях гледала предварително за него и много ми се искаше да го посетим. Всъщност заради обстановката там. Бях дочула, че храната не е кой знае какво и наистина се убедихме в това. Но пък обстановката е 100 от 10. Просто невероятно място, толкова красиво просто стоиш и наблюдаваш и не можеш да повярваш какво виждаш. Много яко място и е много някакси далече от града, в нищото, но точно в това е чара, защото около тебе има само джунгла и едни огромни фигури, които са невероятни и се чудиш как за Бога са ги направили. Препоръчвам го с две ръце. Ние прекарахме там доста време. Беше един много топъл след обед, но мястото е много прохладно и е супер приятно дори да не отидете да хапнете нещо, а просто да изпиете по един коктейл или по един сок. Пак си заслужава, много е красиво. Препоръчвам го с две ръце. И всъщност горе-долу това е за Убуд. Ако се присетя още нещо, ще го вмъкна. Ако имате някакви въпроси, също може да ми ги зададете. Под видеото ще напиша всичко, което се сещам относно заведенията, относно мястото, където останахме и така нататък. И следващото видео ще бъде за следващата ни дестинация, която беше всъщност остров Нуса Пенида. Благодаря и хубав ден!